Момичето, което оцеля в мълчанието. Тя беше дете, но никой не я видя като такава. Очите й големи, влажни и оплашени, които се губеха в сенките на дома, където любовта не живееше, а страхът дишаше до нея като звяр. Без прегръдка за лека нощ, без топла длан, която да я прибере, без "ти си важна", ръцете, които трябваше да я пазят, станаха ръце, от които се криеше, а думите, които трябваше да я научат на нежност, станаха камъни, хвърлени по малката й душичка. И тя растеше не като цвете, а като трън, научена първо да се защитава, а после да живее. Усмивката й беше рядка, като слънце през зимата, а сълзите ежедневно море, което никой, но никой не забелязваше. Но някъде, дълбоко в нея, една искра отказа да изгасне. Мъничка, уплашена, но ярка като последна надежда. Тя пазеше това момиче, когато целият свят го беше предал. Годините минаха, но болката не си тръгна. Тя просто се превърна в броня. От онова малко, треперещо дете се роди една силна жена, която стъпва по земята, така сякаш е обещала на себе си никога повече да не коленичи пред някого. Жена, която знае, че е била необичана, но не е недостойна за любов, че е била наранявана, но не е останала счупена, че е плакала сама, но днес върви силно изправена, с глава, която никой вече не може да наведе. Тя носи бурята в очите си, но и светлината, която сама си създаде. Тя е доказателството, че от най-дълбоките рани порастват най-твърдите корени. Тя е жена и повече никога ничий страх, само своята сила, само своята истина и само своето аз.